искам да ви покажа на какъв самолет обслужвам хората. Сега ще видите точно за какъв самолет става въпрос. Трябва ми този какъв самолет трябва да се обслужват и какви жертви са правят, за да имаш такъв самолет. Първо трябва да изкараш пари за труд, за да си позволиш такъв самолет. А сега да влезнем в него. И в него има... Сега ще ви демонстрирам. Точно само искам да направя ефектът с отварянето. Ето го разгеле. Ето какъв самолет аз обслужвам. Това е пилотската кабина. Това тук са табелките. И сега идват голямата част. Изглежда ми самолет с безобиден, но обслужвам 3 реда с по 2 седалки. Това знаете ли колко много е? Значи, това са най-богатата бизнес класа. После идва обикновената бизнес класа, екон класа, първо най-малката класа и това е целият ни самолет. Бизнеса и флаш. Така. Това, както знае, че наистина е голям самолет и много хора се обслужват, затова на него трябва да имат по-добре повече клиенти хора за бординг, дебординг, бебординг, ембординг, трибординг, боинг. Това е майче боинг, забравих кое. Боинг нещо там беше. Това искам да ви разкажа. На самолетите отвътре какво има в тях. На Боинга знам, че пилотската кабина е златна. Може да ви покажа сега един друг Боинг. На един Боинг, на който съм сигурен, че кабината му беше златна. Не съм сигурен, май че неговата беше. Отиваме на този Боинг. Къстъп. И пак трябва да ви покажа ефекта, че кабината е златна. Да, ето вижте. Това е Боинг. По-малък. Този път, ето вижте. Но мога да ви покажа сега пилотската кабина. Да, ето, вижте. Тук стават златни пилотските. С рулове трябва да е. Ето вижте, златна пилотска. Да не говоря каква е хубава. Това е заден самолет. И какво исках да ви направя? Да ви покажа как изглеждат самолетите. О, да, също така, самолет, който може би няма да се възлящи. Този дайте и този ще разгледаме пак. Този съм го направил като обикновен. Това е малък самолет на Grayson Air, демек една от моите компании. Също така какво имаме? Така, да, руловете. Кабинката е малка. Отиваме на шоп. First class. Logins. Ето го seat. Това ще видите самолета как е. И той има само обикновена класа, която си е много предоставена за хора. И да, готино е, но почта с 2 седалки. Тук вече ви подготвят за 2 седалки. И чай да видим колко стюарда трябва да има на този бординг. 1, 2, 3. 3 стюарда трябва да има максимум. Майче, тук трябва да са 3 стюарда. Да. И да кажа, в самолет. Но любимият ми е Boeing 747. По-стана Airbus. Хубав е. Много си добър. И
това е всичкото, че самолетът е добър. Чакай. Някакви ме вземат на полет. Извинете, че трябва, защото ме вземат на полет. Айде, чао. Приятели, чао. Защото ама ме взимат на полети.